И здравейте! Разбрах, че искате, много хора ми казаха, че искат да видят моето, така се казва, грозно лице, красиво, каквото според вас е. Та, реших да направя един клип за цели 5 абоната. Не разбирате колко много е това. Та. Ще ви покажа с какви неща все общо работя за клиповете. Да. Мишката, която ползваме, ето такава. Най-добрата мишка, кой ви кажа. 40 мишка. Но все пак ми върши работа за всичките игри. И както видите, че тук свети, свети червеничко има, после лелавичко, при вас много не се вижда. Но. И от другата страна има два бутона, които са като в браузър, може да се свети от бутон. Не мога да мърна. Ето такъв е един бутон, може да връщате, другия да напред. Долу вижте каква е. И отпред скролът. Секунда. Ще го кафе. С този бутон се регулира с каква скорост да върви мишката. Другото, което е, аз съм с лаптоп. Ето, клавиатурата може да видите. Добре, някакви. Така. Не се вижда клавиатурата, не може да видите. Да. Другото нещо с... как да го кажа? С другото, което снимам, ще ви покажа след малко с какво снимам. Или пък следващия клип. Да, не знам. Ще направя друг клип, в който ще ви покажа с каква програма снимам. Да, както виждате, аз съм на 13 години. Само на 13 години преди някъде 2 месеца. Да. Вижте къв съм гътен. Само мускули. Та, сега. Клиповете, които гледам, от които че са вашите коментари, са от ето този таблет. Нищо особено. Тук се вижда малко... мога да покажа малко клавиатура. Не мога, добре. Да. Така. Хоп. Чакайте секунда. Да се преброя нещата. И както видите, самата марка е Lenovo. Самият таблет не е нищо особено. Но пък върши работа, ако искате да четете коментари и други работи. Ето. Самия YouTube. Канал. И ако искате да разберете, в момента снимам в момента, защото имам технични проблеми с моя лаптоп, самия монитор. И свързвам самия лаптоп с един кабел към самия ми телевизор. И когато снимам и правя клипче на вас, аз гледам самия телевизор, а лаптопа почти не го гледам. Защото като играеш към 1-2 часа на него и самия му екран почва да става бял. Та. Наскоро си купих тази програма Bandicam. Всъщност на ваше изписане регистриране, не знам защо, но всъщност е купена. Както видите, не знам дали съм качил ония клип, който вече съм играл, дето сме играли на 13 минути с моя брат. Но ако искате да видите моя грозен брат, елате не съм грозна. Не знам грозна. Откъде видят хората. Вижте моя грозен брат. В момента, когато снимаме този клип, ние сме сами. Вижте го това колко е грозен. Седнало си ми на крака, бе! Така. Той гледа, по принцип аз не му казвам кога съм качил клип. Просто един път реши да му кажа, само, да направя един канал. Той викам, добре. И аз му казах, по-насам да те видят хората. Ти гледат грозната му човек. Изправи се малко, бе. И му казах, ще направя канал. Той вика, добре, направи. Качих първите няколко. Качих за един ден, тогава се бях запалил много. И за един ден качих 5 клипа. Качих тези 5 клипа и той почна да гледа всичките. И на всичките
ми писа, почва да ги харесва. И аз викам, аре, хубаво е да снимаш. И така започнах да снимам по много клипове, зимата не снимах много и започнах вече да снимам, от една седмица вече съм започнала да снимам наистина сериозно. Почвам да качвам по 2-3 клипа на ден. Вчера качих 6 клипа на един път, защото в един същи ден ги снимах. Това е моят роден брат, който вече го казах, но просто не знам какво друго да кажа. Освен благодаря за 5 абоната. Знам, че има хора, които благодарят за 10 000 абоната и за повече, но аз просто не мога, защото нямам толкова. Да. Аз съм от Добрич. Ако има някой, който иска да се види с мен, може ми пише под последния ми клип някакъв коментар. Аз да ги чета коментарите и да се видим на живо. Да си видим грозните лица. Извинявам, ако вашето лице е по-красиво от моето, но такъв е живота. Да, мога да почна да снимам клипове, когато ходя на море, защото аз ходя всяка събота и неделя. Това е. Ако искате, пишете долу в коментарите дали искате да ви покажа дали искате да снимам на Майнкрафт, то че ще снимам на Майнкрафт, ще снимам обаче дали искате на Counter-Strike 1.6, защото нямам CSGO, защото всички ми първи отидаха за бандикама. Или на City Skylines, след като разуча как снима на бандика. Да. И какво повече вика, освен благодаря. Видяхте ми грозните лица, особено неговото, вижте колко грозно. Ще не чувствате. Или се чакай, късно. Дай така. Чакай. Така. Тата се вижда. Да. Ако искате, мога да ви покажа моя. Гледайте сега. Това е моята стая. И това е самия монитор, който гледам. Това е PlayStation 4-ката ми и тройката ми. И също на нея имам и Wii. Даже мога да ви покажа и моите игри, които са супер много. Но това мисля да е следващия път, защото сега не искам да правя много дълъг изключен епизод. Айде са махай вече от тук, не ми се представя. Да. Сега го отместих от кадъра. Това са мои. Да. Сега. Пишете долу в коментарите дали искате, когато снимам клип, да ми се вижда самото лице. Защото сега виждам, че съм доста красива на камера. Да. Това мисля да е от мен за епизода. За специален епизод за 5 абоната. Само като видите някой клип за 5 абоната, съм сигурен колко много хора ще го видят, ще го погледнат, ще ме съжалят, се абонират, ще харесат клипа, ще напишат коментар, защото много ме съжаляват. Аз съм, за съжаление, имам само 5 абоната. Но такъв е живота, такава е съдбата и такива работи. Да. Какво друго мога да покажа? Мишката показах. Да, имам няколко слушалки, които са чупени. За малкия брат, разбира се. И вижте какви хубави геймърски слушалки. Чакайте, само казва. Хубави геймърски слушалки. Имам пит. Защо не играя с тях? Защото е това. Пак причиня от брат ми. Ще ходя да ги оправям, защото са наистина хубави слушалки. И ще мога да играя, които имат също и вибрация. Ето тук е за вибрацията. Ето тук. За вибрация. Да, другите слушалки, които са в принцип за слушане на музика, които пак са чупени от малкия брат. Да, ето вижте, за слушане на музика. С безжични, може и жични. Но малкият брат направи това. Да. Иначе бяха доста хубави слушалки. Даже могаха да се сгъват, да се разтягат. Абе всичко си можеха, но когато брат ми ги щупи, вече нищо не могат. И държа всичко под моя
моята маса. Също, между другото, може би следващата седмица или последващата, не, и аз седмица. Сигурно след някой друг месец ще имам нов телефон и ще направя анбоксинг пред самата камера и ще ви покажа какъв телефон всъщност ще имам, какъв ще му е анбоксинга, каква ще му е кутията и такива работи. Ще говоря по самия телефон. Това е стария ми телефон. Ще не е нищо особено, сега ще го видите, това е много хубаво. Въобще не е хубав. Вижте колко малък. Много е малък, че се. Супер малък. Сега ще кажете, ми става. Ма не, въобще не става, пълен буклук е. Та, обаче не е щупен. Това аз си пазя нещата. Та, може би, сигурно може да си купувам ховерборд, но не съм сигурен. Зависи всичко от парите. Та. И пишете долу в коментарите дали искате анбоксинг на самия телефон, който ще получи след 1-2 месеца. Не съм сигурен. И само искам да погледна само едно нещо. Видео. Сега искам да ви попитам също за едно нещо по самия канал, който самия канал е. Чех само заради моя канал. Самия канал се разправя за дали искате да има. Сега в момента си гледам канала и както виждате съм направил едни промени, но на лаптоп и на телефон няма да се вижда написът на самата цялата картина, защото цялата картина отгоре има един надпис DJ Ogly. Искам да се допитам с вас дали така искате да се казва самия канал или искате да се сменя самото име, защото Julian, ако си мисля, че съм го набрал и без да искам нарочно, въобще не така, без да исках, абсолютно го набрах. Сега всичко зависи от вас. Дали искате да смени името, дали искате анбоксинги, влогове. Влогове ще направя когато намре, не знам дали ще се получат хубаво, защото всъщност аз имам фотоапарат, не знам дали снимам видеочета. Сигурно ще ги правя след този телефон, защото няма ми се носи фотоапарат на море. Какво да кажа? Аз свиря също и на китара. Ето ви, двете ми китари. Моите две красиви китари. Едната е електрическа, с усилвател. Красиви са, очарователни са. И сега идвам, само секунда да оправя една работа. И оправих самия проблема. Не знам какво повече да ви покажа. Всъщност. Я да потърся нещо, което да ви покажа. Не мога. Също ако можете да ми направите PlayStation акаунт, защото не мога, защото съм пълен бот, нуб, когато просто помислите и не мога да се направя един акаунт. Той е леглото ми, което се разпъва, също има възглавки, обаче не съм ги сложил, защото ме мързи. Друго какво ви покажа. Там е другия таблет, по-малкият. Не, той е големи. Чакай сега, той е големи. Малкият е. Той е малкият. И двата са Леновото. Леновото са и двете. Само че единият е 7 инчов, другия е 10. Този е на брат ми, а този е моя. Също брат ми до сега ми говори, че иска да си прави канал. Викам, той е луд. Ти на колко беше сега? На 8. Той е бил на 8. Как си правиш канал на 8 учиш? Може да се направиш, но то не е много абоната. Защото ти когато снимаш, като не знаеш на какво да снимаш. Мисля, че това беше от мен. И според мен да ви казвам чао. Това